Аз ще ви покажа единствения разход, който имам за тази кола. Следващите около 150-200 хиляди километра. Хоп. Чай, че да не взема. Вече почти пристигаме. Оставих момичетата да оправят моментското парти на Мария. И сега баща ми ме следва отзад в буса. Само дали се вижда, ето го отзад. Да оставаме всички декори и украси за сватбата. И после ще се връщаме да взимаме жените. И каквото кажат те, това ще правим. Живота понякога е много по-лесен, понякога е много по-труден. В този случай е по-лесен, когато те са наоколо, защото имат абсолютно всичко подготвено. И ние не трябва да се притесняваме за това. Хоп! Ето е рецепцията на Black Sea Rama, където утре ще бъде сватбата. На първо място, за тези от вас, които ще питат къде всъщност сме, това са вилите в Black Sea Rama, което се намира малко след Балчик. Тук сме отседнали с родителите ми, с майка ми, баща ми са в тази вила и сега ще ви разкажа малко предистория. Както знаете, сме на сватба на Стефан и Мария. А с Стефан се познавам благодарение на социалните мрежи, след което започнахме да правим бизнес заедно, след което започнахме да ставаме много близки, да ставаме много големи приятели. Сега сме, разбира се, не само аз, разбира се, много хора от екипа, родителите ми. И той стана супер близък с цялото ми семейство, бих казал. Това е... се показва много красиво. Това, приятели, е едно напомнене. Тук дали ще се изсипя. Надявам се не. И да имате хубава гледка и вижте. Това е прекрасен, бих казал, зарез, ама то още няма зарез, тъй като е рано. Но едно бързо напомнене за всички. Никога не знаете. Човека, който стои пред вас, зад вас, отляво или отдясно, може би някъде на опашката в магазина или някой напълно непознат човек в социалните мрежи, каква роля може да изиграе в живота ви. Може да стане най-добрият ви приятел, може да е човек, който днес е напълно непознат, а утре да бъдете грумсмен на сватбата му, кой знае. First things first, най-важното нещо. С Стефан се запознахме преди няколко години в социалните мрежи, в Инстаграм, напълно случайно. Много такива случайни неща са ми се случили, които в последствие са трансформирали живота ми, като това е едно от тях. Не винаги говоря за скъпите, флаши, лъскави неща. Говоря за нещата, които имат най-дълбоко значение, именно приятелствата, следата, която ще оставите заедно с хората, които, както казах, днес са непознати, утре се превръщат в неизменна част от вашето семейство. Социалните мрежи могат да променят живота на всеки, който е отворен към тези неща. Затова последните няколко години си развивам бизнес с социалните мрежи, защото търся нещо, което да остави следа. Някой беше казал, тези от вас, които търсят пари, ще намерят пари, може би ще станат успешни. Но тези, които търсят приятелства, тези, които търсят стойностни връзки и взаимоотношения, те ще станат истински богати. Това е съкровището. Не бих казал всеки бизнес, но в конкретно бизнес, който аз развивам, 110%. А ако не искам да работя с някой, няма да работя с него. Предавам няма да бъда на сватбата му и няма да докарам и семейството си. Другото, също така, Стефан се довериха изцяло на приятелката ми и майка ми. Един от бизнесите им всъщност е свързан с организация на събития, сватби, рождени дни, кръщенета, балове и всякакви такива неща, но конкретно се довериха на тях да украсят цялата сватба до най-малкия детайл. Това също е нещо, което се получи прекрасно. Днеска бяхме в място, където ще се проведе вечерята и като цяло събитието. Наистина се получи магично и в кадрите ще видите колко наистина невероятен празник ще се получи. Отивам някъде тук надолу да се разходя. Имам частен басейн. Ето там, може би няма да се види тук на камерата, защото е скрит от храстите. Но ще ви покажа голяма част от нещата, които се случват тук. Така че, да. Ето е виличката. Ето тук. Имаме си частно басейнче, което е с гледка към мястото, на което ще бъде сватбата. Ето там. Може да видите, това е голф игрището. Там е ресторанта, а там ще ги женим тези двамата хубавци. Комплексът са много готино. Вилите са много добре направени и определено се заслужава. Нямам чубрица. Ама имаш чушки, да си забъркал яйце и сирене. Яйце и сирене. Цигана е готов. Това е готвач, се готвач където и да отиде.
Горе няма да умре. Може да избяга от кухнята, ама кухнята от него няма да избяга. I have to take a video of you and the thing that you're wearing. Hello. Hello. Who's this handsome boy? It's mine. No, I think he's mine. It's mine. No. You're too late. Okay, It's so tomorrow. what are you gonna say about for the vlog? So we are here all together, and we have a new nickname. There is the brown team, which are the Filipinos, and then there is the white team, which are the Bulgarians. And together we are going to be a family tomorrow. So it's Team Cappuccino. Steph, I have a question for you. Ау, всички го снимат, Стефчо. Добре, окей, аз ще се наредя после. Ще ги прередя всички. Ти какво снимаш? Влог ли снимаш? Не е твоята работа да разбираш. Стефан и Мария ще дойдат, те ще слязат тук с костюмите и проклята. Ще се оженят, ние ще гледаме, ще пляскаме. И пак ще имаме такова. Пак ще имаме, нали, така вече е друго. Which is, we're gonna play it right now. Okay. If we are lucky with the coverage here. Сиреч, за това сме решили мъжете. Значи, какво е първото? Какво вижда комара? Изчезни. Няма да съм Ако не ми е падал Нищо, гледам колко часа. Имам 20. Мъжете, като влезете, трябва да сте от двете страни на стълбите, за да може тя като минава после. Нали, мъжете се нареждат ли шафери. После минава Стефан. Отия си е там и чака на арката. Тоест на една и съща музика сте. Дали е достатъчно високо да се фърля оттам? След малко. Как се чувстваш? Нали знаеш как е нашия бизнес? Как? Хаос. Да, за това. Представи си, имаш днеска 50 срещи. И само ще Easy. качите и тя ще продължи да го влачи. И имаш дупка между тях една минута. Тя ще усети. Не бе, тя ще усети. Няколко пъти съм го правил. Ще я спре Знаеш рота. какво е иначе? Добре, окей. Ето, шаферите. Шаферите оправят. So, yeah, I love to see everybody here. Maria, this one message is for you. I'm gonna try to make it as quick as possible, so 30-35 minutes. It's okay? No? This is the biggest business presentation that I've ever written. It's never boring around you. I'm so grateful and happy, and I love you so much from the bottom of my heart. Някога мислили ли сте колко е важно да имате изградено умение да говорите пред публика? Без да има значение повода или пък подготовката. Преди си мислех, че няма какво да кажа само защото не вярвам в себе си. Но истината е, че всеки има какво да каже. Въпросът е, ще имаш ли смелостта да го направиш, когато микрофона стигне до теб. Стеф, на първо място, не мога да повярвам как едно супер случайно запознал с социалните мрежи тотално може да трансформира живота на човек, от гледна точка на приятелство, от гледна точка на всичко, което сме постигнали до момента за последните 5 години, 5-6, какво беше 6 години. И за мен Стефан е нещо много повече от мой брат и съм отново изключително благодарен тази възможност да вървим заедно това приключение. В момента, приятели, часът е 11 часа и 2 минути. Сватбата е в разгара си. Ние отиваме да бутаме колата на Свето, защото се остава първите включени. Няма акумулатор. Трябва да ходим да бутаме кола. Само това не съм правил днес. Така че, елате с нас. Даваш на заден и въртиш насам. Въртиш се ляво. Сега. Ние пробвай да я палиш. Не, завърти на контакт. Може би на задна да я запаля. Да, Ама не, няма смисъл. По-добре не. Значи, пускаш в момента от... Можеш ли да свалиш през джама? Свали джама да? Да, мога да стига. Сега виж. Качваш се вътре. Има. Натискай спирачката. Отпускаш от скорост от ръчна. Ние ще бутнем назад и ти... Прибери си кръка. Инструкции. Прибери си кръка. Свали прозореца. И ти почваш да въртиш волана наляво. В смисъл, защото те върти пълен ляв. Давай! Не още! Давай, пускай се никъде! Газ! Добър завърши! Обратно към парчето.
забавления. Ама някой трябва да прибере украсите. И с момчетата вършим работата. Цялото това нещо ще трябва да го напълним. Трябва ли? За да може да вкараме това голямото вътре. И 2,59. Работата е да си Часът е вече 4:24. Ето ни докъде сме. Айдлански я подрежда. Имаше много неща, които трябваше да прибираме от залата. Ето там. Но гостите отдавна си тръгнаха. Направихме едно много добро дело. Един човек, който беше тотално неадекватен. Ето къща ще му го поделиш. Си довърши само видеото, който беше тотално неадекватен. Едва стоеше на краката си. И вика, аз тръгвам, викам, къде тръгваш? И ми показва ключовете за колата и вика, и тук аз съм на малко, на няколко километра ми там 10 километра вилата. Към абсурд. Добре, че беше нашия човек Жорката, нашия човек Айдланския, които свършиха прекрасна работа да го закарат. Вярвам, че направихме нещо много добро и спасихме един, ако не и повече човешки животи. Спи се.